Тук са... Чакай, станете да ви видя имената. Маша Путин, Путин, Кали и аз, Слави. Да. Само си нагласа и екрана и почваме да оцеляваме. Аре, давайте. Що не се разбереме някак сега? Някой да събира дърва, па друг да прави друго нещо. Аз тук бия една крава. Викавте, биги да има. Тук ма крава. Ама така ще си събираме храна, Мише. Биги работи не го Крава взех си месо. Сега толкова е тук, дай месо. Ама Слави, ела при нас да се съчуваме. Вие елате при мене, бе. Слави, искам да се телепортна. Айде! Аз ще си направи два крафтинг тейбла. Къде си? Аз събрах 9 дърва. Тук долу в портала. Тука са. Това е тази клечка, бе. О, тук има такова, тук има такова. Ще го взема. Какво има, бе? Е такова. Не, бе, що? Трябва. Бате, това си беше моето. Ти да го сложи. Да го сложи ли пак? Не, аз имам. Това нека да се за тебе. Окей, да. Тук ще имаме къща ли долу в подземието? Не, просто аз събирам камък. Аз събирам дърва. Аз ще ходя долу в пещерата, ще отида от другата страна. Там е слънчево. Там съм от другата страна. Елате, видите колко е красиво. Аз събрах 14 такова. Путин, къде си? Елате тук, тук, Путин. Ти събира единия, Миша. Да ударе. Тук гледката хубава. Това какво ще взема от него? Кали, дай ми динията. Ой! Мале, Чакай, по-големо ние ще дърво. събираме заедно. Ама Форлина Миша... Добре. Путин, виждам ти името. Някой има ли меч? Аз. Или кирка? Значи, Кирка. Къде? Значи. Мише, къде си? Thank you. Събрах 10 диня, Кали, ти колко имаш? Имам... Не знам. Аз не знам колко диня имам. Ама ще си... Аз имам вече 15. Паднах. Добре. Просто се телепортни. Виж какво намерих, бе, Слави. Това не е нищо, това е камък. Не, това не е камък. Не какво оранжево, синьо е. Да го знам. Медна руда. Малко по-надолу. Ще намерих такова цветно. Аз се разхождам. Ок. Ти си много важен. Така ли нашата работа да вършиме, а ти си се разхождаш. Много ясно. Маша, Путине! Ела тук. Това ти ли си, бе, Путин? Аз съм, да. Путин. Добре. Чакай да ходим нагоре. Чакай ми. Че ме страх мен. Паднах. Аде, бе. Какво стана, бе? Абе, проправя си път. Никак. Абе, не може да си стъчиш някъде. Некой има ли храна? Аз имам диня. Аз имам месо. Искаш ли? Владо, ела да изтръпваме тия. Искаш ли, Слави? Искам. А къде си? Тук съм. Путин! Ела. Чакай, аз ще си... Аз ще ям зомби. Путин! Да, бе, кажи, бе. Обърни се и ела да изтрепваме крави. Чакай, трепам ида. Ида трепам. Айди, ето за тебе съм. Къде са? Та джунгла. Къде са тези крави? Абе, те да знам, търси. Ети, Слави, ети месо. Миша, я ти ме метни дни. Добре. Или ми, какво е това? Аз вече имам до
Че ходиме да трепиме крави, бе. Ето, дадох ти целото. Някой има ли диамантен меч? Да, диамантен меч. Ние не сме намерили диаманти. О, верно. Аз почвам да копам надолу. Никой да не се мета, че сте много дебели. Къде копаш? Тук. Ето тук има. Гледайте изпода. Ага. Не дей да скачаш, че сте много дебели. Изкочих. Нали ви казах, че сте много дебели? И сега къде да отиде? Кали... Мръдни, мръд! Михаела, махни се! Време нема. Изчакай. Долу. Ама ми ще спри. Ага, намери ги. И Кали ли скочи? Сега ще ви убие двете. Не, аз съм едно. Сърце. И не скачайте. Добре. Нямам място тук, едно сте дебели. Славия, ти сега като те изгубихме... Къде си? Телепортнете се до Владимир. Ето вече сте почти при Владимир. Ма сега... Не знам. Къде? А тук не мога да летим, защото ме оцелява, неверно. Путин. Мери кокошка. Тук кокошки е. Убивайте. О, Путин! Прасе. Къде ми е прасето? Къде ми е прасе? Ето бе, тук седи до тебе. Свърнах си пръчката. Мен ма дразни тази джунгла. Аз съм най-кадърният тук. И какво ще правиш И долу? мен ме дразни, ама... Аз търся диаманти. Аз правя нещо. Ема яси. Майко мила! Пак познах. Путин падна от високо. Имаш... Правихме едно сърце сам. Къде сте? Ама телепорт. Нямаме. Телепорт има. Чакай, аз ще намеря. Къде сме? Намерих пещера и два скелета. О, намерих папагал. Аз намерих пещера и два скелета. Как се телепортира? Излезнах от играта. Браво. А мен Много ме бъгна. съм умна. Мен ме бъгна. Какво ти... Майко! Ще умра. Честно ти казвам. Кали, що се телепортваш, бе? Тук има два скелета. Какво стана с... Как се телепортира? Бей, тук, че ще умреш. Що напусна, бе? Защото ма нещо заби, сега пак ще влезе. Аз влизам. Да, бе, то. Пак съм тук в... Чекайте, че се бия с зомбите и скелети, бе. на кова. Аз се бия с голи ръце, а вие тук не можете да влезете в света. Човек, защо забива Слави. така? Ще се гръм. Млъкни малко, бе! Тук съм влезнала някакво... Млъкни, бе! Бий се, Кали, бий се! Браво, бе! Къде Къде си? са? Къде Аз си, Маша Кали? Путин. Тя е при мене, тя ми помага. Ето те, Маша. Оля. Оля. Я ме телепортни при Слави. Ева сме. Чакай малко! Изчакайте скелет да дойде. Кали, елай ми помага да се биеме, че той е много дебел. Бий се! Бий го стоягът. Ето А, така, браво. къде трябваше да е славянска народ. Майка ти живее здрава. Още един скелет. Абе, как се телепортираше? О, добре. Браво, Кали, пребихме ги. Ще разбудваме Маша Путин. Путин! Мале, чакайте, че ми се напърдя. Зомби. Тя Кали тук сама се би с зомбита без да реве. Ако вас О, Слави. умни, аз изчезвам. Я ме намерих телепорти. Телепортирай ме, Путин. О, аз изчезвам от тук. Що, бе? Така. Добре. Чакай да дойда, бе. Това ти тук. Води, телепортни се. Натискаш паузата. Да. Аре, се после да телепорт. играем. Ама после да Не, играем не. на нищо друго. Да. Окей. Не паузата. Натисни това горното.
Са, натисни Човек. не. Другото, това, като си говориш, как се казваш. Да, месенджер. Да. И са чертичката. И телепортиране. Телепортиране. Къде? Кали ще убиеш Владимир? Ето Хай ми се бе. Ага, телепортиране. Къде? Изпращане. Ама какво правиш, бе? Що го изпрати? Трябваше да натиснеш къде? С твоите трафтинг тейбъли. Кой е там? Аре, ела да си довършиме поредицата, бе. Поне А поредицата. Слави, може да ме телепортнеш до тебе. Телепортни се ти. Добре, телепортиране и кого къде? Пише. Не, ми Къде? дава. Ми дава Слави. Слави ще се иде. Абе, вие имате много телефони, бе. Ало? И след малко ще се бърнем с играта. Не вътре. Слави? Не ми дава. Аз го правя това. Значи Слави ще се иде. Са, ако ти даде. Ето готово. Какво стана, бе, Кали? Сега се мръднете назад. Чай. Я да се телепортна. Аре, бе, Миша, ела. Аз ви чакам на колата да ме телепортира. Не изхвърли, бате. Егле. То няма. То те няма. Изчакай, ще излезна. Ето. Намерихте. Моят телефон Мога да направя, че стискате ли? Закони. Закони, какво ще прибираме там? Аре, Кали, присъединявай се към играта и ще спираме този епизод, че е час-две. Значи, чертата, телепортиране. Защото стана много дълго, трябва поне 10 минути. Къде при Слави? Така. Добре. Готово. Аз Сега се... направих мечкирка. Нямам кирка. Как да си направя кирка? Добре. Сега, ето как лякайте всички. Оне. Ето как лякате до Я мен. виж колко неща имам. Ма това не са твоите. А не кой са? Виж, червено, не можеш да ги направиш. Аре, всички да застанат тук до мене и да Аз още клекнат. съм влязла. Добре, заставам. Ето. Мръд... Владимире! Що си пред мен? Ау, бе! Извинявай, бе. Къде гледаш? Щете са. Ено тук се обърнете. О, бе. Ено тук. Изчакайте, че аз още не съм влезла. Ето, обръщам. Ето. Ето така. Някой да се качи на блокчето и да клекне. Аз. Добре, и да гледа. Изчакайте. Ето тук ще сложа. Абе, Владимире, И Клекни. още не съм влезла. Моят телефон е така. много... И сега гледайте на където аз гледам. Изчакай, Слави, че... Този телефон ми не... Ето, гледам. Ето тук клекни. Влади, клекни до мене. Кали, клекни до Влади. Какви? Ох, толкова си накъдерна и ти. Това не... Не бе, това не го казах аз. А кой? Папата ли го каза? Да, папата. Баба, Изчакай. помощника. Не, папата. И сега какво ще... Изчакай. Кой сложи блок? Аз... Стига сте слагали. Добре, сега какво ще правиш? Изчакай. Някой да си ми даде телефона. Хора, това беше от епизода. Дано да ви е хареса час 2. Ай, бай.